Здравейте, аз съм Кико от WebSEO.com и това е трето обещано видео, в което ще поговорим за джаджите в WordPress и какво точно представлявате като за целта. Това, което ще направим е да си отворим, разбира се, WordPress сайта, който току-що инсталирахме, да отидем в административния панел, външен вид, джаджи. Сега, какво точно представляват джаджите? Джаджите са парченца съдържание или парченца функционалност, които вие можете да извеждате на различни места във вашия уебсайт. А когато вашият уебсайт е проектиран от вашите програмисти или пък сте взели готова тема, те са осигурили възможност в определени позиции във вашия уебсайт, вие да можете динамично да поместите съдържание. Нека ви дам пример, като отворя ето тази страничка и да приемем, че това нещо е вашият уебсайт. Тук имате някакво главно меню. В лявата част на сайта имате съдържание, и което са примерно статиите, които вие пишете, а в дясната част на сайта имате възможност да извеждате динамично елементи. Това са джаджи. Тук можете да покажете търсачка, текстове, картинки, клипчета и каквото искате. Може вашите програмисти са направили джаджи в дъното на сайта. Примерно ето тук, в тази секция. А може са направили втора секция с допълнителни джаджи. Навсякъде, където ви имате джаджи, можете, разбира се, да визирате. И сега ще ви покажа как става това с вградените джаджи на WordPress. По подразбиране, в момента имаме три включени джаджи. Търсачка, последни публикации и последни коментари. Отиваме на джаджи и виждаме, че в момента съществува една позиция долна част на сайта, като тук е търсачка, последни публикации и коментари. Ето тези три елемента, които се виждат. Сега ще ги изтрия и ще добавя нещо друго на тяхно място. Така. Изтриваме ги, връщаме се на сайта и тези елементи вече ги няма. Сега, ако искаме да добавим някакъв наш текст, примерно, цъкваме върху текст, ето тук, кликваме добавяне на джаджа, тук ни пита къде в сайта да визуализирам тази джаджа, тъй като този шаблон има само една позиция, така е проектиран шаблонът, може да се добави само тук джаджата, ето тук. Примерен текст. Здравей и така нататък. Някакъв текст. Запасваме, отиваме на сайта, обновяваме. Така. И тук този наш примерен текст вече се визуализира. Можем да си добавим и, например, някаква картинка. Хващаме изображение, влачим го, пускаме го тук. Така, само да притворя другата. Ето тази джаджа, да не се бъркаме, отваряме си текст, примерно, мога да сложа заглавие на картинката, примерно, кликваме добавете изображение, тук имам картинката на Disney по някаква причина, може да сложим линкче към нея, примерно, Disney.com ли има сайта, тя да ви, Disney.com, да, еби това има сайтът, така, Disney.com, запазваме, отиваме на сайта, обновяваме и готово. Вече ни се визуализира картинката, кликваме и тя ни води там, където ние сме поискали. Сега би било хубаво да ви покажа някаква тема с повече позиции. Не съм сигурен дали в тези вградените теми има повече позиции. Може би в тази предходната 2017, само да погледна, отивайки на джаджи, ето в тази, ето тази има повече позиции, виждате ли, футър 2, това е в страничната лента, я да обновя сега сайта, само се върна на сайта да видим как изглежда той, като му променихме външния вид, така, ето сега променихме външния вид и виждате как сега джаджите се извеждат от дясно, мога да си добавя някаква друга джаджа е тук, ето, например, тази. Дясно. Да,
ясно. Записваме, отиваме на сайта, обновяваме. Така, обновяваме пак. Ние записахме ли я всъщност? Записали сме, разбира се, но ние сме я показали в футър, затова тя не се извеща. Връщам се в сайта, обновявам и готово. Тук можем да си правим различни стилизации, ако искаме включително. И да пишем някакъв код, например, div style на border. Импровизирам нещо там. In pixel, не, айде някъде 5. Solid red. Трябва да ни добави рамчица. Ето сложно пани. 5 пиксела. Така. Добновим. Ето е за това тук. Така. И ето вече имаме някаква стилизация. Можем да си правим дали, всякакви неща. Каквито, които ни трябват. Ако искаме в футъра да си добавим нещо друго, айде примерно е това тук. Текст в футър 2 и грешно го написах, но това няма сега значение. Така обновяваме и ето, това нещо не се визуализира. Текст в футър 2. Така, имаме и трета. Само да погледна това същата позиция ли е? Тест. Така, само да видя къде ще се визуализира. Така. Обновяваме. И да, това не се визуализира всъщност на друго място. Ето тук. Тоест това ни е. Това де-факто са ни, така като гледам, две колони, едната ни е тук, а другата ни е тук. И във всяка колона можем да си вмъкваме различни елементи.